кога продължава това? Ще има ли някакъв мил начин да обясниш на момичето как са нещата и да приключиш отношения с нея? Сериозно, ти какво очакваш от един човек, който излиза от затвора? Но наедно ли се правиш за пъти? Аз какво очаквах от тебе? Милинта не е по джоба на Боби. Аз я виждам, тя харесва хубавия живот, особен, а Боби в момента е много зле. Беше и много приятно. Да, и на нас също. Благодарим за хубавата вечер, момчета. Сериозно? И аз благодаря. Да, идеално е. Радвам се, хареса. Ще се караш, да, много е добра. Тази кола за теб. Ма глупости, какви коли искаш да ми подаряваш, бе, човек? Стига, защо? Какво ти става? Водят към теб. I woke up late for work today, alarm must have passed away. Either way, I'm gonna say it's making progress. Yeah, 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 защото времето тече, ти мен не ме мисли изобщо. Добро утро! Не, ти не се кача. Добро утро! Баща ми извини. Много пълзо. Ало, тате! Ало, Мише, здрасти! Здрасти, тате! Добре съм ти, как си? Ами добре! Аз ще дойда до София, Мише, другото. Така ли? Ами супер! Кога? Еми още днеска. Супер! Ама, по какъв повече идваш? Абе, нищо особено, така си ходя до болницата, някакво изследване си направя. Ама всичко наред ли? Не, аз такива, ежегодишно. А сигурен ли си? Профилактичен. Добре. Еми, хубаво тогава, айде чакам те с нетърпение. Айде звънни ми, като дойдеш. Добре. Айде, целувки и до скоро. До скоро. Айде, чао, чао. Чао. Ого. Баща ми ще иде в София. Не, ти как го каза, качи ли? Еми, бабка, дали ще може да остане? Няма проблем. Тук на бившата стара на Стефани. Добре, супер. Само трябва да ви помоля нещо. В никакъв случай да не се споменава, че знаете, Филип, и че сте чували за него. Все едно го няма. Все едно не съществува. Нали ти е брат, бе? Да, ама те не са в добри отношения. Ако разбере, че съм го приютила след като излезем от затвора, ще стане страшно. Моля ви се, колко? В никакъв случай. Ще ги изговориш просто и... Еми, защото... Да, най-логично. Защото те от години не си говорят, баща ми казва, че няма син, не мога така от днеска за утре да му кажа, че съм го приютила и трябва да го подготвя и така. Просто не е сега момента, моля ви се. Имайте преди, Кокич, слушай ме. Добре. Имай преди, че е полицай. Хубаво. Всичко надушва от километри. Моля ти се. Полицай ли? Боби, сигурен ли си, че ще тежък е там. Моля ви хора, наистина. Полицай, смяза, приятел. Оста трябва да и на Филип да ги свърши някакви... На какво ниво е полицай? Катаджи или... Не е катаджи. Еми да, ама. Оф, ужас, много се радвам, че ще видя тате. Обаче не знам как да се оправям с Филип. Много ми стана напрегнато. Добро утро. Добро утро. Очаквам и да не ми дигне, разбира се. Аз направо имам към тавана. Добре, добре. Коки, моля те. Спокойно, я? Може ли? Добре, на кафе си да видя. Не, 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 отивам. Може, колко метра е това, бе? Ти пак ти по терасата ги разхождаш. Аз имах едни движения специални. Али, ела нещо да ти кажа. Колко внимавай само, моля те, няма плетеш. Ой, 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 слабки тук, къде са? Добре, виждам те, че си много духана. И знам, че заради Филип, обаче... Вече много явно. Кажи, какво ще правиш? Какво става? Говорихте ми, нещо случва ли си? Не, какво се случва? Аз ти ми, ама... В момента искам единствено спечеля да бия с отборничката ми и да замина. Само работата ме интересува. В момента не искам... Това ли ти е вариантът в момента? Еми да, искам да замина просто.
Искам да работя. В момента само това ми да се. Еми, ако така се чувстваш най-добре, въпреки че... Мило, може да някакво дни. Аз ще ходя след малко към залата и да тренирам момиченце. Така. Така е най-добре. Айде да пием кафенце. Найде. Много ми е кофти заради ситуацията с Филип, обаче няма да го показвам пред другите, защото много добре знам какво ще ми кажете. Здравей! Стефи, пича с колата дойде. Влизай! Здравей, как си? Здравей! Добре! Айде, много добре. Здравейте! Здравей! Здравей, Лео! Как си? Добре, много добре. Това са моите извинения за вчера за колата. Явно беше прекалена рано. Добре, благодаря ти. Просто мисля, че прекали вчера с... Да, също точно. Извинявам се. Да, не е много имам точно. Имам добра новина. Спрея тази визитка. Този човек търси точно така кола като твоята. А, да. Спрея. Сега този човек търси кола като моята, така ли? Да. Как пък така се появи човек, който търси точно като моята кола? Да не би като звънна на телефона този човек да си ти? Не, разбира се, просто говорих с човека преди малко. Ми каза, че търси. Айде, замисли цветето, ако обичаш, ето. Извърши извинения, правиш абсолютни глупости. Моля ти се, ако обичаш. Хубаво, какво да решиш? Просто този човек търси кола като двойка. Ма какво от този човек търси кола? Какво изобщо ми извърши с тия неща? Идвам да ти помогна само. Да, бе, да. Хубав ден. Хубав ден, айде. Ми много ме дразнят мъжете. Държат се, сякаш могат да купят всяка една жена. Е, мен не могат да ме купят. Е, добре, нека да си става. Не, на него какво му става? Идва да се извинява за ти колата, идва да ми носи, че някой щял да ми купува колата и да ми намерил купувач. Да, и ти ще реагираш така? А как да реагирам? И какво? Според вас не е, нали, няма супер случайно, че точно днес някой е решил да ми купува точно като моята кола. Е, не, научно го е нагласил. Ами да, след вчерашното, тоя човек горе-долу моята кола. Просто не аз взех колата. И това е. А, да, бе, да. А може просто наистина има такъв човек. Какво ми говорите, бе? Боже. Добре, знаеш какво? Вземи и звъни и виж. Това е най-добрият вариант. Няма да разбереш по друг начин. А, бе, Галя, да стане и да звънна. Какво да звънна? Аз не вярвам. Виж, вчера виж с какви движения тръгва към мене. Лео наистина е много свестен мъж. На Стефания се държи прекалено агресивно с него. Значи, чакам те като... Приключа с фризьора да ме вземеш, да ходим да ме пазаруваме. Ето, съм направила някакъв списък с продукти за пазара. До вечера нещо да... Списък с продукти за пазар? Еми да. Ти ми знаеш, бе. Ставаш много подредена. Много ясно. Не го бях очаквал. Добре, ще го изпълним списъка. А, да, нещо да... Какво да готва за довечера, за белочето? Нищо няма да готвиш за довечера. Еми така, няма да седиш по печката. Се занимаваш с глупости. Ще си вземе нещо от някакви минути. Ще направим скара, нещо такова. Супер. Да седнем всички. Нормално се забавляваме. Да... Ти да готвиш, ние... Толкова е хубаво мъжа до теб да ти каже да не готвиш, а да младиш карти с приятелите му. Ох. Човек не мога да се нахрани на спокойствие. Ало? Ало, здравей. Да. Здравей. Анастасия съм. Да. Какво правиш? Абе, закусвам точно в момента. Защо? Кажи, какво има? Ами... Много бих искала да те помоля за една услуга. Понеже имам така едни проблеми с Вики. Можеш ли да минеш пред вкъщи? Да, тя добре ли е? Какво се е случило? Еми, добре, ама като ще видим да говорим. Не разбрах нищо от обясненията на Анастасия, ма ще отида да видя за какво става въпрос. Добре. Като се освобода, ще мина през вас. Айде. Чао. Добре. Какво става? Анастасия, нещо, някакви проблеми с Вики има. Иска да мина... Да ми обясни, да поговориме. Ще мина през тях. Ами, добре. Да ми се обажи, ако има нещо, ако мога нещо да помогна. Да, бе, разбира се, ама аз ще мина да видя за какво става въпрос и всичко си остава... Плана си остава, да, няма да се помени. Да, както сме се разбрали. Супер, айде, тогава ще... Няма да готвиш, няма нищо. Okay. Играваме карти до вечер. Айде!
Филип! Що не дигаш, бе, човек? Филип! Айде, ставай! Ставай, че трябва да говоря с тебе. Бе, какви сте тия гащи тук, бе? Сега не ми скочи някакъв от банята. Какво има? Оглям си, ти заклика ли дойде сега да ми говориш пак? Няма да се съберем. Изобщо нищо не имало между нас и на него. Моля ти се, не съм дошла за глика, въпреки че и затова искам да се накарам. Няма как да стане. Добре. Да, добре. Слушаш ли ме сега? Да. Събуди ли се? Не. Слушам. Тате ми звъня сутринта. Щото? Защото идва към София. Кика, ще не издобряваш ли какво? Не, човекът идва да си прави някакви изследвания. Как ще ви издобрявам така без никаква подготовка и без нищо? А каква подготовка, бе? Защо не говорим за това нещо пък? Не, не, малко. Какви подготовки? За какво? Слушай ме внимателно. Нямам намерение да ви издобрявам. Искам просто да те помоля по никакъв повод да не се появяваш в квартирата. Защото ще остане при мен. Моля те. Междуто ми даваш много хубави идеи. Сто път не знам да се появя в квартирата, да си поговоря малко с падрето, да му разкажа две годинки в затвора, какво беше, той ще налее някоя река. Сладка приказка ще си имаме, а? Моля те, бе, Филип, защо не можеш да си малко сериозен? Сега пак ще вземеш да направиш някоя глупост. Сериозно ти говоря. Не, защо ще си поговорим? Ма сега аз ти говоря, поговори си с мене. Моля те, не прави глупости и не ми създавай проблеми и на мене. Добре, моля добре, те. Добре, добре, тихо, моля те, окей. Добре, няма. Ма какво тихо? Няма, обещавам. Обещай? Да. Наистина? Заради те. Се надявам се удържиш на думата. Лигна. Много ми се иска да му вярвам, а като знам колко е ненормален, нищо чудно и да дойде. Ама да видим.